И Коста Хорасон, Тревор Беге, нещо играем. Грани. Новата версия. О! Как са направили? Да видим новата версия каква е. Аз не я знам. Така хора. Не, то едно и също. Не може да има. То 80. Не виждам нищо много, няма за сега. Не, не сега не е нищо много. Бегай. Do you want to play hide and seek? Then you can see my burrito. Fire. Oh. Умеко. Как му стресно. Хора, за сега нищо ново не виждам тук. Само виждам надписите. Нищо. Ще се върна след малко. И така, върнах се към видеото. Пак не можах да взема арбалета. Взема го. Хора, сега ще я бъгна. А, хора, усетих, че на втория ден вече не е заключено. Което са го направили супер. Сега искам да видя колата. Първо, взем арбалета. Надавам по нещо по играта. Се видим след малко. И така, върнах се. Трябва на пауза да ми зареди. Аз ще крашвам. Искам да бъдна балата. Да.
И сега е време да видим убийството. Колата! О! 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 Сега ще мазгази! Сега да не мазгази. What? What? What the? What? Вау, това е много яко са го направили. Хора, искам да направя още една игра, ще се видим след малко. Така, хора. Пърнах се. Хора, ако искате още епизод на грани, може да ударите по един лайк. Видео. Така, хора, защо това е майка ми? Откъде ме нещо? Ааа, куча за колата. Искам... Хора, зашилявам за мала, почва да ме дразни. Хора, надявам се да ни лагия това ви... Ма обидена. Така, къде би се колата? Ааа, сега се свети. Какво правя? Хора, отдавна не съм играл тази игра и почвам да забравя. От 3 месеца не съм играл. Хора, ако искате, превърчете назад да видите грани как ме смазва с колата. Колата... О, колата е друга! Колата е друга! Ето малко... Да, хора, това е... Това е... Хора, това е друга кола. Това е трабан. Вот. О, тук има код. Дъртя идва, дъртя, бягай. Хора, чуете ли ми стъпките? Преди май стъпките ги нямаше. Сега правя на ръха, ето така. Ще чакам да пъди. Хора, дано. Още един път ще кажа дано. Да направят да се кара колата. Така ще бъде много яка играта.
Ти мандур. Хура, писнули речі до чака. Оп. Излизам. О, боже, колко съм так. Аз съм го направил бесно. И хора, ще приключвам това видео. Абонирайте за мен. Ако ви харесал този епизод и искате още да снимам награда, дайте лайк нагоре. Пишете долу в коментарите за някаква игра, защото аз не се същам. И ще се видим до другият клип. Бай-бай.